Здравейте и добре дошли в моя YouTube канал. Аз се казвам Преслава Маринова, а в днешното видео ще си говорим защо е толкова важно да имаме хобита, както ще ви дам и няколко идеи за такива, които ще направят живота ви не само по-пълноценен и по-интересен, но ще ви помогнат и да влезете във вашата женска енергия. Така че ако мислите, че това видео ще ви бъде интересно, останете заедно с мен. Да започнем с това, защо е толкова важно да си имаме хобита. Когато си нямаме хоби, ние разполагаме с много свободно време, което неусетно може да прекараме в някои не толкова полезни неща, като например гледането на телевизия, да си седим с часове пред телефоните, да глюкарстваме, да обсъждаме другите хора и така нататък. Когато си имаме хоби, това ни помага да не се обсебваме около дадени неща и да се държим за тях като удавник за сламка. Например, не седим да проверяваме телефона си през 5 минути, дали някой ни е писал или ни е звънял, защото чисто и просто живота ни е достатъчно интересен. Не разчитаме на другите хора да правят ежедневието ни по-смислено и по-забавно, а се научаваме самите ние да си го правим такова. Когато имаме хоби, се учим да прекарваме време със себе си и не просто да прекарваме време със себе си, а то да е пълноценно и ние наистина да се наслаждаваме на това време и това ни прави независими от останалите. Сега ще ви дам и няколко идеи за хобита, които може да практикувате, като съм ги разделила в 4 категории. Както споменах, някои от хобитата са насочени към това да повишаваме нашата женска енергия, но повечето от тях биха били полезни и приятни на всеки го, независимо от пола, така че да преминаваме към тях. Първата категория са хобита, които ни поддържат във форма. Тук, разбира се, практикуването на всеки един спорт би свършило работа. Не малко пъти съм говорила колко е важно да спортуваме и да се движим. Затова сега няма да задълбавам към тази посока, а ми се иска да насоча вниманието ви към спортове, които биха повишили вашата женска енергия. Това са спортове, които са по-плавни, по-спокойни, които не са толкова фокусирани да изцедат тялото ни на макс в края на тренировката. Такива спортове, например, са йогата, пилатес, стречинг и танците. Тук не целим толкова много да сме изтощени на макс, ами по-скоро, когато ги практикуваме, да свържем съзнанието с тялото ни и да изпълняваме всяко едно движение с повече чувство, с повече мисъл, да сме по-гъвкави, да сме по-спокойни и общо взето да се чувстваме жени. Това не значи, разбира се, че ако сте жена, не може да практикувате спорт, който има мъжка енергия, така да кажа, като фитнеса или бойните изкуства. Разбира се, ако това е нещо, което ви кара да се чувствате добре, това си е вашата женска енергия, защото женската енергия първоначално е това, което ни кара да се чувстваме добре и ни носи удоволствие. Ще ви дам за пример това, което аз правя, тъй като моят любим спорт е фитнес и ходя на фитнес от изключително много време, тъй като той е по-статичен спорт и по-така с мъжка енергия. Аз гледам да го балансирам, като 2 пъти в седмицата хода и на йога и това наистина ми помага по-скоро съзнанието ми точно да се свържи с тялото ми, отколкото да правя някакво тяло и да постигам някакви фитнес резултати. Така че най-важното е просто да спортувате. Друго нещо, което може да препознаете като свое хоби и не само ще ви държи в перфектна физическа форма, но и ще ви поддържа с добър дух и много оптимизъм, е разходките сред природата. Дали ще се разхождате, дали ще карате колело, дали ще бягате сред планината или около морето, това за мен е най-готиното нещо, тъй като природата притежава уникален заряд, който ни дава толкова много спокойствие и толкова много позитивизъм. Така че ако скоро не сте прекарвали време сред природата, сега е време да излезете и да го направите. Следващата категория са хобита, с които да упражняваме нашата креативност. И тук могат да се изберат толкова много неща, като рисуване, писане, плетене, шиене, изработването на някакви керамични съдове, например, оцветяване. Истината е, че много от нас като малки сме правили всички тези неща и сме се забавлявали искрено докато ги правим, но с течение на възрастта сме спрели да практикуваме тези неща. Много хора спират да проявяват тяхната креативна страна
страна, поради причината, че си мислят, че не са достатъчно добри или че нямат талант да рисуват, да пишат и така нататък. Но това не е вярно и няма нищо по-хубаво от това да изразяваме себе си по някакъв начин. Така че пробвайте да рисувате, да пишете, дори да сте вече големи. Това е нещо, което носи много голямо удоволствие на душата и ни помага да се свържем с нашето вътрешно дете, което преди много години се е забавлявало, докато е правило тези неща. Никъде не е казано, че трябва да станете някакъв велик художник и да продавате творбите си или пък да издавате книги, но разбира се, тези неща биха, ако са ви приятни и забавни, защо да не ги правите? Други неща, които може да пробвате, които не само ще повишат вашата креативност, но и вашата женска енергия, са, например, да се научите да се гримирате, да използвате различни техники, да си правите различни видове грим, да опознаете чертите на вашето лице и да се забавлявате, да отприщите вашата креативност. Ако харесвате мода, пък може да си изкарате старите дрехи от гардероба и отново да пробвате различни варианти, да си направите едно модно ревю, да опознаете формите на тялото си, да видите кое ви седи добре, кое не, да направите най-смели луди комбинации, защото кой знае, понякога от най-некомбинируемите неща точно тогава става фюжън, така че давайте, отпрещете вашата креативност. Друго нещо, което е изключително женствено, изключително креативно за мен е готвенето, тъй като тук имаме някакви съставки, които ние просто правим в едно ястие, на което даваме любов, което поднасяме на близките си с грижа или на самите нас. Може изобщо да не следвате нито една рецепта, която виждате в интернета, ми просто да отворите хладилника и с каквото имате да сътворите някое ястие. Това лично на мен е най-любимото. Преминаваме към категория номер 3, която е хобита, които обогатяват нашите знания. Няма как да не започнем с четенето на книги, тъй като това е едно от моите най-любими хобита. Ако вие сте човек, който пък не обича да чете, вече има изключително много голям избор от аудиокниги, които може да слушате докато чистите или правите някакви други задължения, домашни или пък каквито и да е било, но да се върнем към четенето. Това е хоби, което изключително много ни обогатява. Обогатява нашето въображение, обогатява нашия речник, знания, може да научим толкова много от книгите. Ако си мислите, че не обичате да четете книги, моя съвет е да пробвате различни жанрове книги, тъй като аз така разбрах за себе си, че много не обичам да чета романи, но обожавам да чета други жанрове, като например философия, психология, трилъри. Общо взето, толкова е голям избора, че няма как да не обичате поне един жанр да четете и това нещо ви принася в други светове. Буквално живеете, виждате света през очите на героя и въображението ви работи, то създава картини. Просто толкова много мога да говоря за четенето. Много се надявам, ако в канала ми има хора, които обичат също като мен да четат, пишете ми долу в коментарите, обичате ли да четете, коя ви е най-любимата книга, за да мога да я прочета и аз. Следващото нещо, което може да правите, което да обогати вашите знания, е да научите някой нов чужд език. Знам, че така като го казвам звучи изключително лесно, не е чак толкова лесно, но тук идеята е, че много хора се ограничават до гимназията или университета и след това не го приемат изобщо като възможност, че може да научат нов език, а това изобщо не е така. Знаете, има изключително много частни курсове и уроци, пък може и да си изтеглите просто едно Duolingo и да научите там няколко базови неща от езика. Това е нещо, което никога няма да ви е в минус. Аз лично така съм научила руски език, тъй като едно лято ми беше много скучно, нямаше какво да правя, тогава бях на 15 години и просто си изтеглих Duolingo и реших, че ще уча руски език и смея да твърдя, че съм го научила една идея добре, пък било той с приложение. Така че не се ограничавайте до някаква възраст, до която да учите езици. Това винаги ще ви е в полза. Може пък и да си преговаряте езика, който сте учили в гимназията, например, колкото да не го забравите. В тази категория също влиза и това да се запишете на какъвто и да е курс, тъй като човек се учи докато е жив и аз съм много против това, че като завършиш университет и вече тръгваш само да работиш, това не е така. Така че винаги може да допринесете към вашите умения и да добавите още едно нещо във вашето CV, така да кажем. И има някакъв чар в това да учиш, когато не си задължен, тъй като някои от нас в училище
са били бунтари. Примерно аз бях една идея бунтар. И когато, примерно, не обичам физика и много такова роптая за какво трябва да уча физика, нали, не ми харесва. Пък сега ми е толкова интересно да гледам филми, свързани с това, или да чета някакви такива неща. Може би, когато не тия задължения, наистина ти е много по-приятно. Така че всичко, към което имате някакъв интерес, може да се запишете на курс, за да обогатите вашите знания и това да се превърне в ваше ново хоби. Преди да преминем и към последната категория, искам само набързо да ви се извиня, че светлината се промени на няколко пъти в това видео, но просто снимам по зале слънце. И така да преминаваме към категория номер 4, която е хобита, които допринасят за нашия вътрешен мир и спокойствие. Първото нещо, което ще спомена тук, е воденето на дневник. И преди съм споменавала колко полезно е това занимание, тъй като ни помага да опознаем по-добре себе си, как рефлектираме върху дадени ситуации, какво чувстваме, тъй като не винаги има на кого да споделим, пък и понякога, даже да не кажа най-често, когато споделяме на другите хора, не сме на 100% откровени, затова воденето на дневник наистина ни помага да се опознаем и да видим какво наистина чувстваме в дадени ситуации и да се чувстваме една идея по-малко самотни и зависещи от другите хора, така че според мен това е една прекрасна практика. Следващото нещо, което ще спомена, разбира се, е медитацията. Може би в бъдеще ще направя цяло видео за ползите от медитацията. Пишете ми долу в коментарите дали искате такова видео, тъй като има толкова много какво да се говори и аз даже мисля, че не съм точно човека, който толкова много може да говори, но има много такива видеа на много по-висши духовни хора от мен, които са говорили. Следващото нещо, което бих споменала, хоби, което би ви допринесло вътрешния мир, може да ви звучи странно, но според мен е градинарството, тъй като тук отново имаме грижа за нещо и самия факт да си купиш семена, да ги засееш, да гледаш как растат, да ги обгрижваш, според мен наистина много допринася за вътрешното спокойствие и било то особено при жените. Последното нещо, което искам да кажа, като вие ме знаете какъв голям привърженик съм на грижата за себе си, няма как да не спомена, че грижата за себе си може да се превърне и във ваше хоби, да си създадете рутина на кожата, рутина на косата и просто да се обгрижвате като една жена, пък разбира се защо не и мъжете. Мисля, че това наистина може да се превърне в хоби, което ще ви носи много щастие. Ами, скъпи приятели, това беше всичко от днешното видео. Надявам се то да ви е било полезно и забавно. Пишете ми долу в коментарите какви са вашите хобита и дали ще опитате някои от хобитата, за които говорих до сега, тъй като ще ми бъде много интересно да разбера. А сега ви пожелавам да бъдете много здрави, много щастливи, много обичани и с мен ще се видите съвсем скоро.